неслучайно честваме Световен ден на бъбреците, който да напомни колко е важна профилактиката и ранното диагностициране. За да можем ние, децата и нашите родители, да се радваме на повече здраве. Прегледайте се! Бъбреците са жизненно важен отделителен орган, който отделя излишната вода, вредните продукти и ненужните соли, излъчени при обмяната на веществата. Когато бъбреците са увредени,